да го гледаме. Аз съм си ставал професора. Само още един професор има така, който може да говори без да диша. Сещам се кой е той. Да, и виждате ли фразата? Небезизвестния Вучо. Да. Даже и той диша. Добро утро. Добро утро. Ще се говорим сега за Music Idol 3. То е повече от ясно и аз анонсирах преди малко. Колкото по-малко български филми излизат извън България, толкова по-добре. Само с това да започна. Уж имахме добри отзиви за Див, за Светът е голям. Опитах се да попитам професор Манов за това, по-добре, че не ти отговори. И без аз излагаме достатъчно. И филмите ни, ако излязат извън страната, ще стане страшно. Затова никакви български филми не трябва да излизат извън граница. А музиката ни излага ли ни? Кажете. До голяма степен. Музиката ни стигна миналата година навсякъде. Кенли беше хит. Успяхме да си изложиме просто перфектно. Продължение сега, някакъв опит. Смеяни се целия свят. Но пък забихме отново хит. Верно, че хит на глупостта, но пък станахме отново номер 1. Ама тук нещата са по-позитивни. Навсякъде има луди. В крайна сметка... Така е. Не всички имат Rolling Stones, но всички имат луди. Да, но нас ще правят впечатление. Защото както пеят класиците от абсурд, в България има всеки ненормалници. Но като цяло навсякъде има луди и това е хубавата част от забавната част от тези кастинги и мисля, че никой не трябва да го приема. Нека да видим сега някой от бисерите. Да. Айде с удоволствие. Мъжете любят по мома по две, а пък певеца цело кабаре. Come on with me. Come on, my son, in the dark side of the power, please. I don't know wanna go with me, my father. I'm going to the hell. Сладко пой на чучу лига, над небето се издига и запява снежен глас, мамицата ви на вас. И запява снежен глас, мамицата ви на вас. Мишел, дебел, що си взел? Целия крем карамел, кажи бе, Мишел. Ще изловя, ще изловя, ще изловя. Да-дау, да-дан, да-дау. Да-дан, да-дан, да-дау. Да-дан, да-дау. Да-да-дау, да-дан, да-дау. Да-дан, да-дан, да-дам, да-дан. We are living на село с Марин. На село с Марин. Сълзи ми излязаха от тези образи. Това е много малко. Това е много малко. Очаква ви... Пак ще се препълнят това тези сайтове за видеообмен. Чакай да си изга на вестите. Аз много обичам вестите. Ние, нали, то е ясно, че нарочно така правим. Първите 10-12 епизода показваме... Нарочно, те сами си идват хората. Те сами идват, шок и ужас. Точно така. Мазало е. Да, много е хубаво. Много е хубаво. Ние имаме афинитет с колегата от години към по-странните хора и се чувстваме много хубаво. Те ви провокират, явно ви знаят афинитета и така дошли са за своите 5 минути слава. Се появяват на тези каси. Иван и Андрей успяват да ги предразположат. Ние сме магнит за луди от години и ви каниме. Елате сега в Пловдив. После ако ни гледате в Скопие и след това в София. Ако трябва много по-сериозно нещо да кажем за кастингите, за да помогнем на публиката, че заради голямото желание нашите куриери не успяват да дадат покана на всеки лично и затова доста хора се отказват и не идват. Казвам ви, заповядайте на място, има нотариуси, които могат да ви запишат за участие, независимо, че не сте получили по куриера документите. Много често в рамките на часове човека си пропуска часа за участие и затова не се явява. Заповядайте, при всички положения ще направим така, че да вземете участие в кастинга на Music Idol. Някакви таланти все пак откроиха ли се до този момент, освен че разбрах, че са ви замерили с очи и така? Това е, Фънки ще каже повече за това, но като цяло, когато се явяват стотици хора, талантите не могат да бъдат повече от 20-30 човека. Някой, който ти си сигурен сега, че можеш да го видиш на финала. Видя ли такъв човек? Значи, от Бургас така останахме много приятно изненадани. Появиха се, имаме така, може би, 3-5 човека много сериозни. Яви се една девойка, забравих на колко години, мисля, че беше на 20 или, защото адски много народ, просто е мазало, която направо отнесе журито. Каза, че ще изпее... тази девойка, между другото. Ами не знам, не знам дали е тя. Каза, че ще изпее 4 песни. Просто ни помете.
Аз дори накрая на майтап казах, викам, що не опита сега нещо да изпееш оперно и така нататък. И тя като ми каза, вика, аз не съм много готова, но вика, я ще прасна Аве Мария. И като прасна Аве Мария, ние с Дони така. Викам, стига, продължаваш направо, как? И като прасна и ви тресна и вас. Абсолютно. Помете журито. Много момичето, много така впечатлихме се от нея. Видяхме Соня Васи, която ви беше гост-звездата във Варна и тя разбрах, че се е впечатлила от някаква девойка, която е изпяла Sweet Child of Mine. Guns N' Roses. Да. Тя просто обеща, че ще си покаже... И заради това се е и съблякла. Аз пък чета такова заглавие. Music Idol съблече и разплака Соня Васи. Гледайте кастинга от Варна на Music Idol и ще видите Соня Васи, която плаче гола. Да. Не плаче, а отделно ние гола сме виждали неведнъж Соня Васи и аз затова се очудих как е разплакало тя. Така драматично не го приема събличането уж. Ами да, аз... Да ви кажа, не беше толкова лесно за нея все пак на катедрата на журито да го направи. Трябваше и малко да бъде убедена, но ние се погрижихме за това. Да, и благодарим между другото и на Соня Васи, и на Тони Димитрова, които така много ни помогнаха в първите два кастинга във Варна и в Бургас. Нека да видим сега и един талант, наистина. Through the grapevine, and I'm just about to lose my mind. Honey, honey, wait. I know a man that's supposed to cry, but this... Добре, Мърси, пееш ли? Да. Ай. I love you, but I gotta say true. My mother's got me on my knees, I'm begging please. Stop playing games. I don't know what this is, 'cause you got me good, just like you knew you would. I don't know what you do, but you do it well. I'm under your spell. Стига. Червената шапчица. Колеги? Аз съм да. Много ми харесва. Много. Аз за това говоря от самото начало. Първата до сега и предричам, че тя ще отиде до финала. The best. Браво, моето момиче. За мен е the best. Браво. Ела тук да си вземеш билет. Страхотно облечена, имидж. Браво, Ели. А на какви песни залагат иначе? Български, чужди? Аз искам да кажа за Катерина Момо, моля. Още като се събудих тази сутрин и исках просто, ако тя не ти го зададе този въпрос, все пак сме трима водещи събрани на масата, аз да те питам за Катерина Момо. Ами, значи, те имат абсолютна свобода да си изберат каквито пожелаят песни и да се явят. Като желателно е да има чужда песен. Дали ще е на английски, италиански или френски, немски, няма проблем. Нали? Въпросът е да бъде изпята песента както трябва. Доста лекичко е това, което пеят част от участниците. Си го кажем едно към... Да. Сега, залага се също и на народни песни, колкото и това да не се вписва в формата, но все пак нали, няма как. Българин обича народни песни. Ти обичаш ли ги? Много интересно. Това не е много моята чаша чай, народната музика, но както и да е. Въпросът е, че аз разбрах, че българското народно творчество се изчерпва с две песни. Назад, Моме Калино и Катерино Моме. Аз искам да кажа нещо. Явно няма други народни песни. Много е интересно, че те като запеят Назад, Моме Калино или Катерино Моме, той излиза от стаята. Може би са им най-лесните. И журито няма как да гласува, защото един ако каже да, другия каже не и стои един на един глас, човек стои преди знае. Някоя Родопска няма как да ти изпее. Да имаме една нека да изпееде. А те само тия двете. Аз вече съм ги чул милион пъти. Тия са лесни и са известни, но за да кажем все пак и две изречения, които ще накараме след малко да ги изпееш тези песни, но може. Явно си ги научил на Изус от толкова много слуша. Сега ще стане и си тръгна веднага, като ще заритам масата, чашата ще направя мазало. За да кажем все пак две сериозни изречения, в крайна сметка ние затова избрахме тази година, ще ползвам хубавата дума, девиз или слогана на нашето предаване да бъде песента на живота. Тия хора, млади на 17-18 години, те би трябвало да усещат ритъма и духа, песента на времето. Това е нормално, защото музиката е такава, какъвто е живота. А пък ние пак живеем в едно много интересно време и струва, че става все по-интересно следващите няколко години.
А те пеят песен от 83-та година. Точно така, по-назад. И те не усещат... Айде, те не усещат... Едно момиче май е усетило хип-хоп изпълнителка, потресе журито на Music Idol. Май е напипала пулса на времето, но с доста така брутален текст, разбрах. Кажете за това парче набързо. Значи тя не е една. Имаме вече колко? 10 или 15 рапъри. Спрели сте по средата на изпълнението, разбира. 10 или 15 рапъри минаха. Не сте издържали текста. Да, тя е девойка, нали? Беше девойка момичето. Не искам да коментирам съдържанието на текста. Е майка и защото момичето пее за от версията си и как влиза от едно място и излиза оттам и после влиза на друго. Тя е на 15 години малката певица. След което, доколкото знам, защото аз точно този момент съм го пропуснал, Мария не само, че я гони от стаята, ми каза, ела с майка ти, за да разбереме. Защото майка е отвънка и гледа това. Майка нямаше проблем, аз тя каза, ние сме купунджи. Жената каза, това е живот. Ние сме купунджийско семейство и нямаме проблем това да се случва и така дъщеря ни, която на 15 години да пее за не мога да не пропусна да те питам сега и за нещо съвсем накратко. Използвам, че си тук и като президент на София Music Enterprises. Какво става с Мадона? Ще дойде ли тук? Полудявам просто. Кога? Полудявам вече и докато обаждат ми се вкъщи. Аз се интересувам, Марадона ще дойде ли? И Марадона. Аз по Мадона въобще не може да дойде и Марадона, и Мадона, и всеки може да дойде в България. По принцип тя е туристическа държава. Много така като политик отговаряш. Сега кажи, ще дойде. Лошото е, че не мога да отговоря, защото не знам. И някой ако може... на този етап? Не знам. Примерно, моята фирма, мога да така отговорно да заявя, че в момента не може да даде отговор дали Мадона ще дойде, тъй като ние нямаме такава информация. За Мадона се борят много артисти. Това е както ние, като не сме си подписали договор с BTV за някое предаване, те ни питат... те ни питат, ние не даваме отговор. Добре. Така е, да. Разбрахме, не се знае за Мадона. Това нищо, че излезе като твърда информация. Ще продължим да ви тровим обаче за това нещо. Така, през уикенда, както разбрахме, кастинга за третия сезон ще бъде в Пловдив. Очаквайте го след това в Скопие 14 и 15 февруари, София 21 и 22 февруари. Само искам да кажа, да завършим. Извинявайте, те прекъсвам, че в Скопие записанията върват прекрасно и много се радваме, че хората на място да се столицата на Македония ще вземат такова участие и с любов ще се явят на мюзикали. С това се разделиме за тази седмица. Успешен петък, приятни почивни дни. Ще се видим в понеделник.